Чекай още, минават хора, Алоша! Че я пусна по интернет! Его виж, тука Сали и Алоша отгоре метат буклуците. Буклуците метат, буклуците. Чакай! Метай! Хайде, Алоша! Мен понеже ме е страх от високо, седя тук и гледам хора да не минават. Имам си количка, пивам си. Ето тук се качат по стъпалата, ама аз докато се изкача, умирам от страх. Хубаво да седя тук, да гледам дали минават хора. Weitermachen! Weg! Achtung! Vorsicht! Okay, weg! Einmal! Handwa!